Сега да видим и Радин. Това са новите бухалки на Радина. Играе ги изключително с изключителен заряд. Много артистична е варменката. Много артистично, много е харесвана от съдиите, за което. Но да видим. Дано е и без грешка да го направим. Добре. Малко тук не се получи комбинация за равновесие, но... Начало за Радина. Тя имаше един дълъг период, в който не се подготвяше поради лекарска забрана, но сега вече навлиза във форма. С коляното така доста тежък проблем и много време и се наложи след световното първенство. Близо половина година не можа да участва пълноценно в тренировъчния процес, защото нашия спорт изглежда лекичък, но всъщност прави доста задълбочени травми и изискващи усилията на голям екип от лекари. Филипова, нейната треньорка, имаше тежката задача да съдейства днес точно в бригадата на бухалки. Мисля, че на изпълнение е Филипа.